По реда, както си е. Родители, баби, дядовци, лели, чичовци и така нататък. После, така или иначе, ще дигнем темпото, дами и господа. Това исках да кажа и преди малко. Дюн Сайбирин Селямавар иска да направим даряването последния начин за най-близките, които са баби и, баби и дядовци на Малкия принц, лели и чичовци на Малките принцове, ще дарят с музика, след това ще дигнем темпото без музика. Какво правим тези господа сега, тримата, айде. Аз въпреки, че разправям, че започваме с близките, вие пак явно много основателна причина имате да бързате. Добре, 150 лева от кого? От Мемо и Едже, 150 лева, да са живи и здрави. Мендо от Михалич, 150 лева. От Шабан дарява 150 лева и той да е жив и здрав. Меме Дали от Доброплодне и Юлкян 100 лева даряват, да са живи и здрави. Момчета, благодарим ви. Така че, дами и господа, преди да стартираме даряването, редно е да чуем вашите аплодисменти за тези млади хора, които организираха и реализираха това тържество по случай синета на техните деца. Аз мисля, че се справиха великолепно, постарали са се много, поканени са много музиканти, поканени са гости-изпълнители, поканени са роботи, Мики Мауси, най-добрият оркестър и водещ са поканени, така че аплодисменти за тях. Браво, страхотни сте. Извън сценарий, не съм говорил с него дали иска да вземе думата, ма аз мисля, че редно е да каже две приказки, а? Как мислите, дами и господа? Да каже две приказки, Дин Сайбията, нали? Заповядай. Той е много притеснен, нормално. Може би е първото му събитие, нали така? Първо събитие правят. Пожелаваме ви да правите все такива хубави събития. Майката ще каже ли нещо? Хайде да й каже. Аплодисменти за майката. Толкова ли е сложно на това микрофон да се говори, бе да му се не види? Аз колко време става вече говоря, хич не ми идва притеснение на ръка. Добър вечер, между другото. Радвам се да ви видя. Така. Дами и господа, добре. Нермин е изпратила своето даряване на Дюн Сайбиите 100 евро да е жива и здрава. Откъде ги изпраща Нермин? От Германия ги изпратила да е жива и здрава. Айгюн и Ориш са изпратили 200 евро да са живи и здрави. Браво. Има ли още изпратили? Майката подарява подаръци на своите принцове, които са за спомен от този прекрасен ден. И бащата, разбира се, не само майката. За Йоджел, за малки един златен пръстен. Със здраве да си го носи, браво. Още една кутия. Също за Йоджел един златен гердан. И гривна, разбира се. Ланец и гривна, браво. Дамек стана един хубав сет. Спомен от този прекрасен ден. Това беше за Йоджел. А сега да видим и подаръците за Юсейн. Също един златен пръстен с емблема на Ауди. Явно Юсейнчето е фен на Ауди. Да си купи най-хубавото Ауди, му пожелаваме като празник. Добре. И за него също един комплект ланец с гривна. И за Юсейнчето. Браво, браво, браво. Аплодисменти, дами и господа, аплодисменти. Освен всичко това, което са организирали и реализирали за сюнета на своите деца, имат и подаръци. Златото е със сертификат от Радоголд. Браво. Чудесно. Така, таткото държи ни пари да видим какво ще ги прави тях. 20 лева дава за водещия, 20 за камерата. На бамзето 20, на музиката 20. Кой?
Така че, дами и господа, освен да ги поздравиме тези хубави хора, тези прекрасни родители на своите деца с един хубав кючек, какво има още нещо? Чакайте малко, момчета. Селим от Добротиче е изпратил 100 лева. Севдалин е изпратил 100 лева, да е жив и здрав. И Себайдин е дарил 100 лева. Да са живи и здрави, момчета. Хайде на музика специално за родителите. Да заповядат всички, казват родителите. Благодарим ви, живи и здрави бъдете! Бабата и дядото на малките принцове! Дядо Лячо, доколкото разбрах, нали така? И баба е Есна! Дядо Лячо и баба Есна да заповядат. След това да се приготвят чичовците, демек братата на Дюнсайбията. Разбрах, че има 4 брата. След това братата на Дюнсайбийката ще дойдат и така ще продължиме. Дядо Лячо, добре дошъл, заповядайте. Честито казвам и на вас да са ви живи и здрави внучетата и да се радвате на още внуци и правнуци да видите. Dün sahibi ileri çıksınlar, alaya güzel bir oynaması gelsin dedo ve baboya. Karşılayalım onları güzelce bakalım. Сега, дами и господа, дядото вече е тук срещу мене официално и започва своето даряване. 5 лева дава за водещия, 5 за камерата. За малките си внуци и принцове даряват 100, 200 лева, 300, 300 лева до тука. Битюна е лесичък сън, чожък лъръчък сън, гелинеричък сън, кичук казачък сън. Вичезлева броя кадар, ойнава сега си нотнара. Абловър Джексън, битин айли си, битин фамилия за Джексън Алая. Фамилията. Останете на дансинга, не бързайте, калън бърда алайда, деваме диджане, свичус дедик броя кадар, 400 олдо, 500, 600 лева, 600 лева от бабата и дядото. Прабабата да излезе, прабабата да дойде. Ана Сегелсин. Хайде ви ронева Сегелсин, мирава.
Алон Бар Алон. Баба Фатмена заповяда, ако може, прабабата. После ли? А, добре. Викаш да хапнеш първо, да вечераш. Хайде вечеряй, да ти е сладко, па после ще дойдеш. Както ти искаш. Така. Да заповядат на Диша Ебията, братята, Демек Чичовците на малкия... на малките принцове. Двама са. Хайде Чичовците! Амаджалар, Буйерсунар, Амаджалар. Amenin kardeşleri, abileri. Hoş gelmişsin. От Аличко, от Аличо и Фатмето, 150 евро. От Хамбург. Живи и здрави. Така, некоя може да съм дам две айнесинден. В евро и в лева комбинация 100 евро, 200 евро, 300, 400, 500 евро. Демек 1000 лева до тука. Така, една музика. Гюнай Кинг, ако може да дойде. Една хубава музичка. На който му се играе с нас, казаха да станат да играят. Гюнай Кинг. Хиляда и сто лева! Солвър мани гостите от Хамбург! Момчетата от Хамбург да заповядат Хамбург! Симо и Алико! Хиляда и двеста! Ова ти си обкалдио туда. Папи на купуре доле дула. Ова ти си обкалдио туда. 1300. Оти ори нос да яри. Ца, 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 ца. Оти яри. 400 и ради 500 и ради 600 и ради 700 и 800 и 900 2000 лева! Я лева дариха за малките принцове, да са живи и здрави. От Неко и неговото семейство 2000 лева. Живи и здрави, продължаваме с следващия чичо. Тасин и неговото семейство. Тасин, добре дошъл, започва своето даряне с 100 лева, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева от Тасин и семейството. Ону се вен, ве айле сини се вен, Буйерсун на Ройна Мая. Хайде, мюзикерси!
Значи, другия дядо, който е в Германия, не можа да присъства, обаче си изпрати даряването. Дядо Якъб е изпратил 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева от дядо Якъб. Един ключек специално за него да дойде да го поздравиме за дядо Якъб специално. Живи и здрави бъдете. Така, има ли още чичуци, лели? А, бабата дойде при мен. Кейфигелди, баба Фатменин. Яме ни един ми, бале. А те штърдън чабе за кикиото. Ковединал съм, ой, наясен съм. Пра бабата Фатме, дами и господа. Аж гърни си, макам че. Он ли баба на Верди Салсон? Onlava kameraman arkadaşımıza Taner TV'ye. Güzel çıkarsın beni. Güzel çıkarsın onu. O zaten herkesi güzel çıkarıyor. Onlava orkestramıza. Ve oğullarına, torunlarına. Prababata. Направ внуците си дарява. Това е голяма работа, да си жива и здрава. Това е голяма работа и като гледам прабабата, каква хубава пачка има в ръцете си. Браво с на тебе. А, теле. Какво искаш? Колко са те? Я да кажи колко са. Не мога да ги преброя, каза, иска своите внуци, всичките. И правнуци. И децата. Демек, децата и внуците и, и правнуците и да заповядат на дансинга. Баш там вер. Битим пара и вер. Вакит ги днесим. 200, 300, 400. 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Е, ти ме гада. Хайде, 1000 лева до тук от прабабата, децата, внуците и правнуците не заповядат. Я да видим колко ще събереме на дансинга сега. Много ли са? Останете на дансига, останете на дансига, тя продължава да дарява 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1500 лева до тука от прабабата Фатме. Между другото е много интересно с това ритуала Чокяша. Обикаля парата да видим аджаба къде ще отиди и накрая отива при оркестъра.
Бабата продължава, дами и господа, 1500 лева казахме до тука. 1600, 1700, 1800, 1900, 1950. Хиляда 2000 лева, дами и господа, от прабабата, да е жива и здрава. Браво. И кютам тази биройнова си я бъдам. Очаква да набера. Ай! Това сигурно е голямо чувство, нали? Няма как да се опише това чувство да имаш толкова много деца, внуци и правнуци, да си жива и здрава. Саул, Марул, Ярчек, Тен. Да са ми живи и здрави децата, казва бабата. Да си живи и здрави. Мерси. Сега. От чичото Исмаил, чичото на принцовете и неговото семейство. Исмаил е добре дошъл, заповядай. Започва своето даряне за 100 лева, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева от Исмаил и неговото семейство. Живи здрав да бъде една музика специално. Неговата маса да заповяда на дансинга. И Михалич! Айде, Михалич! Съшено! Браво! Благодарим ти, живи забари! От другия брат, надим се вията да мек, другия чичо, Рушут и неговото семейство. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева и от другия чичо Рушут да е жив и здрав. Това последния чичо ли е? Има ли още? Машалла, машалла. Хайде Рушута да гясим мир гизело и на вас. Войчо. А, така. Добре. Това е Войчото. Чакай соло барабанчета. Окей. Поздрава нека да звучи специално за Фатош. Знаеме, че не може да танцува, но пък нека да дойде поздрава специално за Фатош. Хайде за Фатош. Здрави, Рушут и Фатош. Благодарим. Войчото Мердин. Айде, Мердински, заповядай. Той е приготвил и дребни, с които
по един комплимент за обслужващия персонал по 10 лева да на водещия, на камерата и на оркестъра. От Мердин, а за малките принцове дарява 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Бамзе, бурда му, бамзе. 1000 лева от Войчето Мердин и него от семейство. 50 евро за бамзето е приготвил Войчето, така че бамзе да заповяда. Иска да поздрави братата си, сестрите си, техните семейства. Хайде, бамзе, ти си вате. За Мердин специално и за неговото семейство. Я се да... Какво да ти пее, моето момче, кажи? Сон. Какъв този бас да го иска? От тебе е нещо. Ай, седи, не цикмеш, не гизели каяна, чок гизели кай баба. Ай, седи, не цикмеш, не гизели каяна, çok güzellik vay baba. Haydi güzelim gel getelim, bu senede evlenelim, bu sene evlenelim. Haydi güzelim gel getelim, bu senede evlenelim, bu sene. Aman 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 ey dıldır ey dıldır. Aman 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 ey dıldır ey dıldır. Oña bana be, yanda be, çanda be. Morim na Бамзе! Браво, браво, браво! Хайде, продължаваме с следващите. Исмаил и Шермин. 150 лева да са живи и здрави, само че не бързайте така, имаме още малко близки. След това почваме без музика да минат сестрите сега, лелите. Точно така, леле коя? Лелята се Винч и нейното семейство. 5 лева за водещия. 5 лева за камерата. 5 лева за музиката. Я съм лаки чукшенол. Кара си. Така. За родителите така да имат по утре за кафенце да пият. От лелята. И за малките принцове даряват 100, 200, 300, 400, 400 лева. Живи и здрава да си, благодарим ти. Еринко, човек да ти направим. Фамилията да заповяда. Хайде, фамилията да заповяда, една музика. И Хюда Миронова сега е син Алая. Още една леля пристига от Ахен. Сестрата на Дин Сайбийката и баджанака на Дин Сайбията. Гъксел и негото семейство Ахен. Още ги аден. 10 лева за водещия. 10 лева за оркестъра. 10 лева за камерата. За малките принцове даряват 100. 200, 300, 400 лева за малките принцове. Една музика да дойде специално за тях. We'll be right back.
Продължава даряването. 500 станаха. 600, 700, 800, 900, 1000 лева. Яша Гюксел. Още един по-голям брат остана Мечо. Мечо да дойде оттам на сетне без музика. Почваме спокойно. Само че от, само от тази страна ще идвате за даряването, дами и господа, да кажа. Всеки, който ще дарява, да се нарежда от тази страна. Айде, Мечо. Добре дошъл. Войчето Мечо. На принцовете. ...50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 и 500 лева от Мечо и неговото семейство. Жив и здрав, добре? Всички брата и семействата и фамилията да заповядат на Данзига. Една хубава музика за тях. Само братата! Само братата! Благодарим ти, живи здрав, бъди. Дами и господа, само да кажа, че ги е малко вате. Дами и господа, сега вече почваме пожелание на Дюнсайбията без музика, защото иска да остане време. Виждате, че Бамзето е тук. Само да се изкажа, Гексер, извинявай. Бамзето е тук, Юнайгинг е тук. Всички са тук, после да може да се забавлявате колкото искате и да се поздравявате. Затова тук на сетне без музика ще продължим. Гексер, кажи. От начичото на Рюкшен, от Междин, изпратил даряването си 100 евро от Междин. Да е жив и здрав. Сал, Азерман. Окей. Okay. Айде, заповядайте сега. Методан Михалищен Юзнева. Кадрищен Михалищен Юзнева. Аличодан Михалищен и Юзнева. Сал, Сунар. Тешекеретик. Продължаваме. Шошонун Чоджундан Юзели Лева. Мечо от Михалич, 150 лева. Немете, я нам додам се. Бейти от Михалич и не от семейство, 150 лева даряват. Да са живи и здрави. Рукшенин Иркие Аласъндан и Гюзева, 200 лева жива и здрава да бъде. Така. Заповядайте. Гъркшен Лелята, Инзюле, 10 лева за музиката дава, 10 лева за камерата, 10 лева за водещия. Шеновски, малко изчакай само, защото разбрах сега, че имаме Лели и тях да ги поздравим с една хубава музика. Има ли още Лели? Общо ще ви направим тогава. И 400 лева за малките принцове. От Инжиле и Асан от Суворово, 400 лева да са живи и здрави. Хайде, братовчетките, да дойдат и заедно ви поздравяваме. Другата Леля също да дойде на Данзига. Заповядай. От братовчетката Фатме, 5 за камерата. 5 за музиката, 10 за музиката. 10 за водещия, благодаря. И за малките принцове даряват 100, 200, 300 лева. Живи и здрави, мерси.
Има ли други вредосетки? Да пускаме ли музиката? Има още. Сенин Оранда, ма? Маншалла, вик Оранда. Тамам. Вие ще кажете докъде и пускаме музиката. Добре. Исмаил и матето, лелята от Михалич и нейното семейство, 300 лева, да са живи и здрави. Благодарим. Басри, хайде му към макараш. Моя колега и приятел Басри Себодиви, за мене дава 10, за колегата си дава 10, за мемечето малкия дава 10, най-малкия кларинетист на оркестъра, за малките принцове 200, 300, 300 лева, от Басри Себодивей и Невриш. Братовчетката. Азърма и Салалъмма. Или има още братовчетки. Айде, добре. Азърлейн Албана Бабуч. От Серджан и Севинч. 100. 200. 300 лева от Серджан и Севинч, да са живи и здрави. От Сенкото и Зелията. 100. 200, 300 лева от тях. Живи и здрави. Чакайте още малко, момчета. Имаме две дарявания по сцени и пускаме музиката. На Фроска, семейството от Михалич. 300 лева. Да са живи и здрави. Епсенино Рандам, деваме де. Малша. 10 от кого за мене? От въртовчетката на Дюн Сайбиката Салихата. 10 за мене. 10 за музиката, 10 за камерата. За малките принцове дарява 100, 200, 300, 400, 500 лева, 600 лева, пишманно олдо, 600 деде олсон. Браво, браво. Специално се е прибрала от Швейцария за сюнета. Е, как да ни поздравиме тези лели и братовчетки сега? Всички явашови! Хайде, явашови, за вас специално! Хайде, чужокла! Албана Бабуч! Албана сагъшат сватаю, Албана Бабуч, бат сватаю, Албана сагъшат сватаю, Албана Бабуч, бат сватаю, кой бени арабая гези, Албана гинай кики ойна бени, и кой бени арабая гезир бени, Албана айта че ойна бени. Айде шалага. Сол барбаней, olabilirse koço çıksın alaya. Айде, koço. Benim bacanam. Bütün yavaşlar kalksın. Bamze gelsin, Bamze. Bamze gel. Yasa yasa. Εσέγγιν αγάμ, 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 η πατρόνο. Εκεί με η αραμαζά, σεξιν αραμαγιά. Εκερά, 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 είπε. Απε αγάμ, δεστερι κέντυρι. Σεν συμπουρά τα σεγγινι, σεγγινι. Σεν τε παράτσο, εντός μαμαρταϊό. Κινέ, σωνά. Πράσκο, περίμ τζαρμα γελσί, περίμ αρκαράσμα γελσί σπεσιάλνο. Ω! Ίσο ζουχάρ και λέβα με από το και να νουρρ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 
Bravi.
и то дуде ти, де ти, я са де ти, Швейцария. Айде още малко за Швейцария. Де ти, я са де ти, Швейцария. Сол, колеги. Ай, седи, не чекмеш, не гезели ми жвайана. Чо гезели ми жвай, баба. Айде, гезели, гели, гезели. Ей, поселете, вилелели, поселете, вилелели. Айде, гезели, гели, гезели. Ей, поселете, вилелели, поселете. А, баба, бо, ай, я са панаме, ой, на панаме. Ей, туш мацат назад, а там я сазад. Ей, секси на рабая, игра, игра, и запеште, сабакаша. Само за Швейцария! Ра-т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 а. И Швейцария, я ги дече, Швейцария бе, зенки бе, Швейцария бе, патрон бе, седиче кенеен, чакласне, патрасне. Ей, мамо, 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 я за банаме, оня банаме, и гизери, ей, додор, додор, пирино мара, пирино мара, Швейцария, пирино мара, ей, пирино мара, пирино мара, и Швейцария, я, пирино. Ei pitine ne rapaia, Швейцария lungar burrata. Ei pitine ne rapaia, Швейцария lungar burrata. Imeto, imeto, imeto e marca. Ai, dai, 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 dai. Imeto, imeto, imeto e marca. Ai, dai, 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 dai. Σαλά πετυλέ, αυλάμπε, για σαβαλάμπε, αυλάμπε. Η Σφετσαρία για κοιτέτσε, αυλά με τα κρέτσε, τους πατσατάσαν, αυλά για σαζαν, τους παπατάσαν, αυλά για σαζαν. Браво, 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 браво! Кочо и Айше даряват 150 лева да са живи и здрави. Десет лева за Мемечо специално. Браво! Един кичек да изсвири Мемечо, чакай да взема и това даряване. Само че от тук на след не продължаваме без музика, да знаете. От Рашко, от Германия, 100, 200, 300, 400, 500 лева от Рашко, от Германия. Балкодан Михаличтен, 100 евро. Хайде бир вие на Япме Мечо, бъка обшимни. Сон Оларак и продължаваме без музика. Чакай малко. Преборочителен родителски контрол. Мемечо казва, че кишекът не се преборочва за лица със слаби сърца. Яша Мемец! Лес! Браво! Браво на малкия Мемец! Продължаваме сега с опашката. Тя стана голяма, така че... От лячото, най-сната лячото, 150 лева да е жив и здрав. Да е жив и здрав.
От Минка и Сашо, 150 лева. Алиден 100 лева са Алсон. Кирчодан 150 лева. Аметен Михаличтен 150 лева. Мемет Еминден Михаличтен 100 лева. Хем Мемет, хем Емин. Мемет Емин, браво. Михаличтен Севгинден ve ailesinden 150 лева, sağ olsunlar. От Шишото и Янито 200 лева, да са живи и здрави. Доброплодниден Юркиеден 150 лева, sağ olsun. Марустан Акифтен ve ailesinden 200 лева. Малыштан Парнодан 100 лева. Миленчодан Малыштан 100 лева. Saliden ve ailesinden 5 lira bana. 150 frank da dakikasını verdi. Sağ olsun, var olsun. Така, продължаваме напред. Братовчетката на Амет, нейното семейство. Джумасие и Орхан. 50, 100, 150, 200 лева даряват, да са живи и здрави. Благодарим ви. Нешо от Михалич, 200 лева даря. Мишо. Бакини най-лесен ден, 100 лева. Ники ден, 100 лева. Мишо, къде е Мишо, ела? Никито не можа да отиде на Мишо на събитието, сега даряват 100 лева за Мишо. Мишо, заповядай от Ники. Ники, вземи си подарък, ако обичаш. Аметен Велесин Ден Юзлев. Фезода Малуштан 150 лева. Сали ве Айландан Малуштан 200 лева. Меркодан, Судаттан 100 лева. Малыштан Султан'ın ailesinden 100 лева. Филчо, как се казва на български шапки? Добротич, а така. Филчо Добротич, шапки 100. 110, 120, 140, 160, 180, 200 лева от Вилчо и семейството. После. Ачеден и излева. Менко ве Есна Аданик излева. Осма. Денис Ден. Юзлева са Олсон. Tamam. Sezgin'in ailesinden 150 lira. Nenko'dan ve ailesinden 100 lira da riyavad. Sıcı bir lira. Yoşte 100, 200 lira od Nenko i semeysutu. От Теменушка, Айриета от Германия, е изпратила своето даряне 100 евро. Да е жива и здрава. От Мусито и семейството 100 лева. Живи и здрави да са. Подаръка се вземи, како извинявай за спомен, имаш подарък. А така. Заповядайте. Малко остана, дами и господа, приключваме без музика. После ви поздравяваме всеки един по-отделно, кой както иска, на каквато музика иска. Идеята на това даряване да е без музика, да може после, без прекъсване, да се поздравяват. Заповядай. Кочо от Михалич и неговото семейство, разбира се. 100, 200, 300, 400 лева. Кочо от Михалич, да са живи и здрави цялото семейство. Заповядайте. Заповядайте.
Ayşe ve Süleyman'dan 150 leva sağ olsunlar. Suvarov'dan, İbram'dan ve Mürvet'ten 100 leva. 100 leva. Aliço ve Fatme'den de 150 leva. Bravo. Благодарими. Заповядайте. От Айтос, Апти и Шенгил даряват 100 лева, да са живи и здрави. От Юсния и Ферди 200 лева даряват, живи и здрави да са. Исмаил и Ферихан даряват 200... 150 са тук. Двеста лева даряват. Още 50 ще дойдат сега, веднага, така. Заповядайте. Метини Анифе 200 лева. Еди Еден и Кюиздева Саосуна. Самет и Мерджан от Михалич в евро 100. 150, 200 евро. Живи и здрави, благодарим ви. Ахмет и Айше. 200 лева даряват, живи и здрави да са. Исмаил и Мурвет даряват 150 евро. Живи и здрави. Зихнит от Нови пазар. 10 лева за водещия дава, 10 лева за камерата. 10 лева за музиката. И за малките принцове дарява 300 лева от семейството. Живи и здрави, благодаря ти. Юксел от Вълчи дол, 150 лева. Заповядай. 10 лева за водещия, 10 за камерата. 150 лева от семейство на Мечо и Рушка, да са живи и здрави, благодарим ви. Саливе Адиледен, 100 лева. Добре дошли. Божията. Онлева Вана Гелди. Онлев камера я. Онлев музика я. И за малките принцове. 150 лева от Емин и Мергюл, да са живи и здрави. 150 лева даряват, заповядайте. Илиан и Мелек даряват 150 лева, живи и здрави да бъдат. Ерджан и Севда от Вълчи дол, 150 лева. Юнал от Михалич и негото семейство, 150 лева даряват, да са живи и здрави. Синан ве Фергилден. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 лева даряват, да са живи и здрави. Браво! Сейнур от Вълчи дол на Синан брата е изпратил даряването 150 лева. Благодарим! Джони и Ачо от Михалич също са изпратили 150 лева. Са живи и здрави. 5 лева за водещи дава. Да е жив и здрав нашия приятел. 5 за камерата. Хайде момчета, елате заедно. Сватбарин, ако може да дойде, един сайвията да дойде при нас. Дорито и Селдан, 300 лева да реват. Мустафа от Михалич, 200 лева. Али ТВ и Нурхан Дием Студио. 10 за водещи, 10 за камерата. Благодаря ти. И 300 лева за малките принцове. За колегите и приятели на Дим Савията да поздравим. И Кюдом Биройнова сега. Не си чу, Жоклари, Кюдом. За всички, които са дарили до момента. Юнай Кинга, който те разоповяда. Thank you.
Сега, продължаваме напред, отправяйте. Данчето от Михалич, 150 лева дарява. Живи и здрава да е. Рафата от Михалич, 300 лева дарява. Живи и здрава да бъде. Салим и Фатме от Михалич, 100 лева даряват. Шабани Анисе, 100 лева даряват. Да са живи и здрави. Кадито от Михалич, 150 лева дарява. Живи и здрава да бъде. Мишо Бербера, Златната ножица, тебе те поздравява преди малко бамзито, нали така? 150 лева дарява Мишо да е жив и здрав. Бошко и неговото семейство 100, 200, 300 лева от Бошко и неговото семейство. Има ли, няма ли още, дами и господа, не дарили да заповядат и да приключваме даряването и да почваме с поздравите. Асан и неговото семейство 100 лева даряват да са живи и здрави. Има ли, няма ли, тък му щях да кажа и виждам, че една група се насочва към мен. Заповядайте. Симо Веремзиеден, Юс Евро, Сао Суннар. 100 евро, 200 лева, Пишман Нувар още 100 лева даде, 300 лева станаха. Благодаря ти да си жив и здрав. Вземи си подаръка за спомен. Аликодан, 200 лева. От Алико, 200 лева. От Сюлейман дава 10 лева за водещия, 10 за камерата, 30 за малкия Мемет, Мемет Гел, Мемет. Хайле, ти да видиш. Тамам. И 100 евро за малките принцове. Браво, благодарим ти. Добър вечер, заповядайте, добре дошли. Комшията Реджеп от Михалич. И неговото семейство, разбира се. Даряват на малките принцове 100, 200, 300, 400, 500 лева от комшията. Комшията Реджеп, жив и здрав да бъде и неговото семейство. От дъщеря му Айрие е изпратила 200 лева от дъщеря му Айрие да е жива и здрава. Браво! Благодарим ти! Хайде, почти приключихме. Заповядайте, заповядайте. Ожгадим. Бейсинин, чожукларындан. Балыштан. İkisi de Германда. Tamam, kardeşler. Arkadaş ama kardeşler de. От тях 100. İlmiden ve sevgiden 100 евро. Süleyman'dan ve Kadriye'den de 100 euro. Toplam kardeşlerden 200 euro. Da sıcı bir izdravi. İki yudum bir kafadan gelsin Şenolski. Recep Adaga'da gelsin Recep. Olabilirse Recep gelsin. Recep Aga. Za komşiyete Recep'i ne kutu semeyi su speciano. Благодарим ви, благодарим ви, благодарим ви. Може би последно или предпоследно даряване, не знам. Ще видиме. Пак гостите от Ахен. 10 лева за камерата специално пристига. 10 лева за оркестъра. 10 лева за водещия. 150 лева за малките принцове. От Севгин и Анифе да са живи и здрави. Севгин Салваров. Да си ми жив и здрав. Има ли, няма ли, дами и господа? Има ли, няма ли? Или свърши? Приключихме ли? Колеги, чакайте само една минутка да пусна финалните надписи. Дами и господа, първо нека да чуя аплодисменти за самите вас. С
Пляскайте за вас, дами и господа, защото даряването ми се премина по прекрасен начин, много гладко, чисто. Оттам насетне, от тук насетне вече имате карт-бланш да се забавлявате, да си искате музика, каквато искате, защото имате мултифункционален оркестър и гост-изпълнители, така че заповядайте на дансинга. Гостите от Нови пазар първо искаме да поздравим, защото те разбрах, че тази вечер не са играли. Така че Сами... Нови пазар да дойдат. Аджек Турче, ако не си Сандра, алем се не българ за мне дива, да? Йог бише, бен, че нека да ако не стоп Турче. Би да ка варваш, да? Антоле, Анас. Те бак ще бен Турче, ако не ще има мало българджа. 150 лева от Чачо. От Михалич, как да направя сега? Сега, да магаш. Така че, дами и господа, благодаря ви още веднъж, бъдете живи и здрави и забавлявайте се. На здраве! Айде, заповядайте на дансинга, Гюнай Кинг свири специално за вас. Заедно с Бамзе. Айде, поздрав! Специално! Бидите все печили регерси. И за гостите от Нови пазар, заповядайте на дансинга. Айде! Знаем си го! Не му слуши си ме! Се обичаме, да се караме. Знаем си го, тежък случай си ме. И макар да се караме. Еве, дюн сайбите да изставим масаларда и сан. Еркес ясен бурей. И макар да се караме, се обичаме. И знаем сега, не възможи сме, се обичаме, да се караме. И ето ги 50 евро с отварена специална, още 20 специална и за камериста Сокур Шума. Sala bla Yale le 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 Лудица е при нас, луди сме ти и аз. Лудица голяма, за да си любовта. И макар да се караме, все обичаме. Всички помаците на танци, ако обичат!
лица и при нас луди сме и аз. Види се, лудница голяма, ако бича от всички от Берлина, да цига и халиме всичките, се обичаме. Лудница е при нас, луди сме. İçinde gelsin Beyliyan içi gelsin Ot patrona specialno Adi bo zeme Yaşa bana be Oyna bana be Esna bana be Aman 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 Tarikato be Zengilo be Posa, posa, be, ya sabana, be. Za pekafe specialno, za pekafe specialno. Özellikle Boşko'dan, specialno za Berlin, söz müde sekur şuna. Harbi bebi. Yaman, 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 yaman. İsa Rafo specialno za nego. За Рафата специални подреби! Сало! Идга за черния кошмар специално! За черния кошмар специално! Сънървари, 50 куршума специално от нашия брат. Поздравява специално за всички братя! За всички приятели специално! Ухайо, каго си джири! Ухайо, каго си джири! Сало, илмини бубаса! Илмини бубаса, как се ройня моя! Илмини бубаса! Вещага, речепага, речепага, вещага, речепага. Айде, яша. Бабалар, бабалар, бабалар. Айде. Салам мари, аркадаши келсин. Исмаил. Емо, емо. Айде, яша. Ra-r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 a-
си Рафая, Рафая, Рафая. Айде вам зиш. Келелата бе, келелата бе, ой на бана бе, каша бана бе, а ти ака се кино бе. Келелата бе, е парилата бе, и душма жатна сън, ака мя жасън. Ей, душма патна сън, патро я жасън. Аркадашина, Исмаила специално, за златния нож специално, Емо, Яша Емо! О! Името, името, сто куршума от Емо! Името, името, името е Емо! Ай, диру диру дай дай дай, ай, диру диру дай дай дай, името, името! Sonobra bari iki bambiler alaya gelsinler. Ostat yeno specialno. İki tane bambi. Za patronka da specialno. Ho! A ti emo ta rica tobe. E sengi nobe. E bambiler be. Sonobra bari. Za najbrza ta platforma. Za bati Boško. А я за Боско, Барзак Боско, я за Боско, Барзак Боско. За два часа от Германия, самолет киби. Я за Боско, Тарика тобе, Зеги нове, Еста бове. За патрона специално, за Барзака специално. Boško juče kemel çatla sın, agayı da çok gören patla sın. Yaşa Boško, esna Boško, esna afer. Haydi kayınço. Златната кака специално за милионерката. Поздравявам всички приятели от милионерката специално. Айде същия. Ръцете! Шо, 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 за най-красивата кака. Yes, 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 yes. И да гавай патронката специално, още 100 удара, само за Швейцария! Есте гюнае! Ехе! Айде, Швейцария! Ча, и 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 ча! Yes, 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 yes. Браво! Соло! И така, нашия приятел Златния нож вика за Швейцария Кабазурна. И така, Соло! Соло, вали! Айди, яли, яли! Специално с отбарина! Ето ги 200 куршума! Европейски! Само! Европейски куршума! Айде куршума! 200 куршума! Още 20! 30! 40! 50! 60! 70! 80! 90! 100 евро! И за бабзе! Яли, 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 бау! Yali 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 no. Yali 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 no. Yali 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 no.
E tu tu nella rama io ciao, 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 ciao. Oh, te. Olabilirse dün sahibinin cihazı var. Ercan Aliko, Hüseyin Agası. Navali Balko Kala. Valpera Brami. Yalli yalli. Yalli yalli. Yalli yalli. Hari giri da, hari giri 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 da, hari giri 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 da, hari Rita Banda Sarzato, Stefano Orchestra. Dove? Hai di la porta sciava. Ale za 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 solo. Distanzia solo. Solo za Ilia Cubano tu je uljazo. Od Švajcarkata. Od kako mi Švajcarkata. Ajde. En arda turma. Son ay şirin. Gülay aga. Makası alca makası. Az mı? Продължаваме специално за всички братя, за всички приятели специално, от най-симпатичния бате! Шоу, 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 шоу! Разак, разак! Пашало, аняга! И вас, и вас, и вас, и вас! Ааа!
yut onu da. Onu da yut. Yıl sonra beni. Onu da yut. Haydi aga. Yes, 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 yes. Aliko kardeşimize geliyor. Specialnos of Circo, Sovorvoz Aliko. Şenol sağlam bir kabadan ama. 20 godini nazar. Hadi 20 godini nazar burada şava. Hayda. Akordiyonlara, akordiyonlara. Yaşamana, yaşamana! Metropka! We'll be right back.
и да ви срещи оркестър Юнайти и Бамзе Еме. Пошко на Аркадашара и Псибора и Гелсин, специално от нашия брат с качека Кабазурна. Яка бъдно рада са на Гелсин. Ağam ağam, güzel ağam, sen varsın da yanımda. Canım ağam, güzel ağam, ağam ağam, güzel ağam, sen varsın da yanımda. Canım ağam, güzel. Adi Bosco, yaşa Bosco. Adi Bosco, tarika tope, esta tope. Solo brumani, özellikle kardeşim deyip Bosco ağama gelsin deyip. Specialno, yakımın orandasına, Bosco'nun kardeşlerine, Ralfa'ya, ve bütün misafirlere. Seni alacağım, seni kaçacağım. Sana dille ben yapacağım. Seni alacağım, seni
ne kaçacağım. İnsana dille ben yapacağım. Küçücük o be, nazlı da be, kupası da be. Biricik o be, küçücük o be, nazlı da be, kupası da be. Biricik o ho. Yol öle öle de de, oyna bana be, yasa bana be. Solo. İsmail Lazar'ın ministerin de finans ite. Boşkunu kardeşine gelsin. Ho. İyi aman aman aman. Parmağın ağrıyor. Parmağın ağrıyor. Parmağın ağrıyor. Parmağın ağrıyor. İyi aman aman aman. Parmağın ağrıyor. Solo Rumani kardeşin değil. Aga değil. En büyüğü değil. Boşku agamız değil. Biz onu değil çok seviyoruz. Özellikle Boşku agama değil gelsin. İ kıskanırlar, İ Boşko seni çekemezler, zenginliğini. İ kıskanırlar, İ din sahibi çekemezler, İ din sahibi. Yaşa bana, oyna bana. Yeter ki kalsın, sesle bakam. La kolegi, la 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 la. Da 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 da. Ho! Haydi babo, babo, babo. Le de kele, le de kele. Haydi yaşa din sahibi. Din sahibileri bütün herkes için. Yes, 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 ho! Haydi babo, babo, lele tekele, lele tekele. Ho! Bütün eller havaya, Boşko geldi buraya. Bütün eller havaya. Solo Rumani, od patrona specialno. Dava jedna golema para specijalno za svatbarina, za Boško, za Mihalić specijalno, ministar na finansite specijalno. Oh. Ja žame brale, hej, ajde brati, ajde, nema kato tebe. Ja žam brati, ja žam, ušpacat na zr, ej pake ja za zr, ajde špacat na zr. Ajde Boško, ajde, tarika si Boško, esna pola Boško. Seviorlar seni Boško, seviorlar. Bak, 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 dede, bak, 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 bak. Ho! Ey çukur evimiz, ey Boşko babamız. Ey çukur evimiz, ey Boşko babamız. Çukur evimiz, ey Boşko babamız. Haydi teke. Regalakte, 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 regalakte. Ho! Regalakte, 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 regalakte. Haydi maestro! Rosette Core! Yes, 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 yes! Hani tavuğu birinci masada iyi kardeşim. Kalksınlar oynama. Orkestr Günay King deyip posteden küçük. Ot nas ile kaveçer. Ile kaveçer ot Günay
King и Ivan Zener. Айде, оркестро! И така за Deutsche Bank Германия, специално за Deutsche Bank. За Ямбито, за Deutsche Bank специално дава, за шефа специално дава 20 куршума. Сао сум варол су кардешин, 20 евро бери. Бенден де и гюзел бир кьочек гелсин де и кварничи кардешимдан. И 50 удара от Deutsche Bank, за Deutsche Bank. Стоп! Стоп! Не за Deutsche Bank, а за шефа на Deutsche Bank! Кешаве милионере! За нашия гордост! Ла, колеги! И я ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Мова! Банка челар! Тарикатлар! Есатлар! Патрон! Есисте парачо! Эсафлар, банкатылар, тарикатлар. Има банки, има пари, има банки. О, как же си, брат ли? Има банки, има пари, има банки. Келелада, о! Ето ке, то ке, то ке, то ке, ги давам. Ай, ай! Toke, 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 giravam. Gai di dure. Toke, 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 giravam. Ei, toke, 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 de. Ei, doldor, doldor, doldor. Ya sabana, que la la va, que. Ya sabana, oi, na te. Sengi agam, patrom agam, serbes agam, kende la na ve. Sengi agam. Acık tadı yıkarlara çalaymışım. За милионерката, мамо! Айде, кючека! Има пари! Яш пари! Айде, айтач! Яш пари! Mm-hmm.
Özellikle Mihaliç'in babasına gelsin. En büyüğüne gelsin. Mihaliç'in babasına gelsin. Can olamaz sakın. Can olamaz. Özellikle Rafa için gelsin. Haydi Romanya. Sen, sen, sen. Aha. Haydi Küçük Balkan.